Здравейте, ви от кои радио сте? Интервю? Ама не съм се подготвил още, виж в лицето съм, като ни обръснат газове. Добре ли съм? Да почвам? Добре. Ами вие сигурно сте чували за мене дуспата. Емо дуспата. Защо дуспата? Защото в наказателното се търкалям като панерджийска мечка, бе. Вече трета оферта от театър отвърлям. Какво да ви кажа друго? Вчера подписах договор с Джиджи Биджи. Верно, не беше лесно решение. От 4 куба ме искаха. Див коч Каспичан, дива коза Аврен, скрита сила Мъдрело, стърчпатка Тръско. И всеки викаше: ти го вземи. Той го изрежете. Новия ми отбор е като циркова трупа. Забавляват хората. Големи папагали ви казвам. И зато има взеха мене, да ги вкарам в пътя. Да ви се похваля, днеска отбелязах 5 гола. Верно, че бяха на тренировка и момчета още не бяха излезли да тренират, ама това да си остане между нас. Иначе момчета са стабиляги. Магари да ги плющи, назад дават. Само Самир Баба, лявото бекче, ми се разхожда по терена като шеф на автокъща в Дупница, ама нищо. Дали съм расист? Не, няма значение дали се казва Самир, Мамир, Спиро или Али Баба. За мен всички са еднакви, бе. Беженци. Така можеш ли, какви са миховитата? Ядени, пиени и да топя пиперката, ако ме разбираш. По принцип съм увързан, ама тя още не знае. Не, че ми пукаде. Аз ко съм виновен, че съм неотразим и тя не ме отразява. Ама нали знаете, те всички жени са еднакви. Ние им се обадиш 2-3 години и веднага се намерят друг. Миндили. Емо! Чакай, че ми викат нещо от съблеканата. Пръдливци! Да ми оставите топъл в дъжд, защото ще ме размятам като една вестник после! Ясно ли? Да ви се оплача, още от първия ден се опитват да се ебават с мене, бе. Ама не знаят, че ако ме досат, ще им направя зъбките китайска азбука, бе. Четките им за зъби ще останат безработни. Не съм агресивен. Просто съм на антидепресанти. Аз стивам, че Миро Мека за втори път изтървал сапуна. Ало! Да не си помисли, че съм хомо сапиенс. Аз съм си 100% мъжкар, бе. И да запомните едно нещо от мене, емо дуспата. Само който го мързи да се чеше, се къпе. Айде, чао, до скиф!